Не, с Валери Симеонов никога няма да работим заедно. Не, с Валери Симеонов никога няма да работим заедно. Никога няма да работим заедно. Никога няма да работим заедно. You're just too good to be true. Can't take my eyes off of you. You'd be like heaven to touch. I wanna hold you so. Що ви правите тези номерца?